Младите актьори от детско-юношески театър Мускетарите влизат в пернишките училища с представления, насочени срещу агресията. Идеята за инициативата, чрез която ще насочат вниманието на своите връзници към актуалните теми за насилието и наркотиците, е следствие от преминато от тях обучение по програма на Министерството на младежта и спорта. Той е на тема «Превенция от насилие чрез средствата на форум театъра» и е проведено в Чепеларе. Проектът има за цел да запознае младежите с начините, по които могат да се справят с насилието. И един от тези начини е чрез изкуство, чрез правенето на театър. Така че тези младежи да могат да запознаят свои връзници с опасностите, които се крият в случаите на агресия, докъде води това. Темата е изключително важна в днешно време. Голяма е потребността да се говори открито по тези проблеми, най-вече с подрастващите, смята Екатерина Казакова, която е част от екипа. Едно, че ги свърза темата за насилието и за... Те разказаха много случаи, на които са били свидетели или дори са били участници, т.е. били са жертва на насилие. И тази тема ги свърза по някакъв начин, направи ги по-силни и направи ги по-смели в това да говорят на тази тема и да търсят начини как да се справят в такива ситуации. Обученията от подобен род се утвърждават като много удачна форма за комуникация с младите хора по проблемни теми. От друга страна, предаването на получената информация на техните съученици също е добър вариант, тъй като те трудно се доверяват на своите родители, а по този начин преодоляват задръжките, които имат. Много е хубаво, когато даваме тази възможност на младежите да говорят свободно на тази тема. Ние като актьори от 10 години се занимаваме с форум театър. Всичките ние обучители от Артхаус Неда. И това ние им създаваме поле, в което те свободно да могат да говорят на тази тема. И това е много ценно за тях. Преодоляването на насилието чрез изкуство. Освен, че звучи интересно, то е и реално. Много е ценно, защото в една защитена среда, каквато е сцената, публиката може да изпробва варианти как да се избегне насилието. Тоест, актьорите представят една ситуация, в която има такава случка с насилие, а пък публиката дава предложение как това нещо може да се разреши. И естествено изпробват в момента, за да видят дали работи. Другоценно на този вид изява е, че родители, учители и всички заинтересовани могат да видят проблемите от този род на младите хора отстрани, да видят тяхната гледна точка и по-лесно да намерят начините за комуникация с тях и начините да им помогнат и да им бъдат полезни.